Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. На граничният контролно-пропускателен пункт Промахон гръцките власти временно преустановиха проверките с бързи тестове за COVID-19 на влизащите в Гърция водачи на товарни автомобили. За тях отпада изискването за предварително попълнен PLF формуляр. За останалите, на които е разрешено влизане в Гърция през граничния пункт Кулата, остава досегашните изисквания. Това са гръцки граждани, постоянно пребиваващи чужденци, както и лица, доказващи пътуване с цел работа или хуманитарни причини. Всички те, както и до момента, трябва да представят на гръцките гранични власти предварително попълнен формуляр за пътуване с получен QR-код и отрицателен PCR-тест за COVID-19, направен не по-рано от 72 часа преди влизането на територията на страната. На всеки от тази категория пътуващи се прави бърз тест на пункта. При положителен резултат, гръцките граждани, постоянно пребиваващи чужденци, се пропускат и се поставят под 14-дневна карантина. Останалите не се допускат на територията на Гърция, а от 23 до 7 часа през граничния пункт Промахон, гръцките гранични власти пропускат единствено товарни автомобили в двете посоки. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.